И сега се снимаме едно видео заедно. Значи, тук има една лента, която стои така. Каква е тази лента? Ние сме в една крач Мацетели, ако ще чудите. Ето това ми е кино. Аз клекнах. Сега нека да тръгнем напред. Виждате доста много дърва. Там напред. Чакайте. Ако намеря сега село хора, това се зарадвам. Много. Много те се зарадвам. От едно село. Вземам дърво. Четири дърво. Едно. Така, едни пръчки. Един крафтинг тейбъл. Брадва, кирка. Така. Има досадни реклами. Ще ходим после към някакво село. Знам, че тук има някакво село. Някой си били тъй знали за това. Куче! Оле! Това са от тония кучетата. Чакайте да стана на креатив. Много обичам кучета. Те са ми любимите. Се си ги такова, за да ме пазят от гадните, зловени зомбита. Взимам кокали, така на креатив. Survival. И ела кученче! Това е кучето за винаги, което иска да ме слуша. Ако ме слушаш, ще го пребия. Имаме кученче! Сега да мълчиме. Си я искам тишина. Още кучета. Още кучета. Още кучета. Още... Знаете ли колко са тези кучета, бе? Са по-повече, бе. Вижте! Четвъртото ми куче. Ей! Йойк! Тук хап, хап, хап. И вече имаме 4 кучета. Айде. Тези сладови ме следват. Много сладови.
Много. Там намерих някакво село, бе. Не, това не е село. Обърках се. Къде са ми кучета? Айде. Заедно след мене. Що така се фърляте, ел? Ела, 1, 2, 3, 4 кучета. Бе, срадливка. Който да е. И да той е без ум. Така, елате тук. Съберете се. Шаро. Идете след мене. Пред мене. Зад мене. Зад мене. Така. Вижте само колко дърво. Хъп. Вижте колко дърво. Вижте колко дърво. Тук ще да къща. Само да кажа. Елате, кученча добри. Не. Ходете там. Или не искате да живеете. Който само би е тъп. Аз съм убия. Значи получението. Намерих някакво село. Защо пътечка? Вие купрете, бе. Кохари. Елате тук. Няма ти да се трябва да умреш. Не! Що скочила? Тихо. Веднага идвай тук. Преди да се те убил. Айде, всичко гаси и заспивай. Тупа се каш. Айде. Заспивай. Ти па едно си севката. Айде. Ти па едно си ми севката. Гаси. Не. Айде тогава горе. Обаждам се на майката ти да тъси. Аз пък ще кажа, че не искам.
Se el teleportira ne mora ovdje. Inače. Ajde. Se gale! Stavite kućata, bravo! Ja ljubim moju kuću. Hvala, čau.